вечер, България! Аз съм Орлин Горанов, което означава, че започва предаването Последният печели. В днешният епизод ще има за всеки купо нещо, а сега нещо, което е за всички вас. Откриващият въпрос. Кой български писател е авторът на разказа Пожътва? Хайде да играем Последният печели! За мен не е удоволствие да посрещна действащия шампион в Последния печели. Румен Русев! Добър вечер, Румка. Вечер. Здравей, радвам се отново да те видя зад зелената банка. Как си? Аз също се радвам. Благодаря, добре. Готов за втора победа? Ми, ако е рекал Господ. Я да видим кои са днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Веселин Градев! Добър вечер, Веско. Добър вечер. Добър вечер при нас. Аплодисменти и за третия участник. Неговото име е... Благовест Манолов. Добър вечер, Благо. Добър вечер, сигурно. Добре дошъл при нас. Заварил. Момчета, да вдигнем още малко шум за четвъртият играч, защото нейното име е... Веселина Илиева. Добър вечер, Веселина. Добре дошла при нас. В нашето предаване, като кавалери, винаги започваме с нашата дама. Така че, Веселина, какво трябва да знаем за вас? Казвам се Веселина Илиева и съм от Ботевград. Пенсиониран библиотекар. Обичам да пътешествам, да пътувам, да на туризъм ходя. И това е. Обичам развлеченията. Значи, това и нямам е твоето ден, място. Който да е затворен вкъщи. Винаги съм навън. Чудесно. Сама ли се мотивира да дойдеш при нас? Не. Внукът, който ме доведе... Добре, бидейки библиотекар, Веси, колко книги си прочела през живота си? Броила ли си? О, много книги са и това е голямото му притеснение. Да не ми се падне нещо, което знам, а не мога да се сетя или да нямам услужлива памет. Ти си тук, за да провериш, нали? Да, но. Аз ти пожелавам много забава в днешния епизод преди всичко. И нека играта ти да е успешна, за да те отведе право трети кръг. О, благодаря. Благовест, какво трябва да знаем за теб? Добър вечер, Горанов. Добър вечер. 35 годишен от София, работя в охранителния сектор. Обичам футбол, българска музика, природата, съвсед природата. Теб кой те мотивира да дойдеш при нас? Най-близките, колеги също. Най-близки колегите. Добре. Семейно положение? Ергенче. Ергенче. Пожелавам ти много забава в днешния епизод. И нека играта ти да те отведе право в трети кръг. Много благодаря. Веско, какво трябва да знаем за теб? Казвам се Веселин Градев, на 29 години съм от София, работя като крупие. Обичам да се занимавам с история, с изкуство. Добре. Обичам да пътувам. Обиколил съм, може би, голяма част от Европа. Все още има малки кътчета, които остават да бъдат проверени. Но... Живото е пред теб. Живото е пред теб. Живото е пред теб, а и лятото е пред теб. Пожелавам ти много забава в днешната игра и... Нека тя да е успешна, за да се видим в трети кръг. А сега ви представям нашия действащ шампион Румен. Румба, ти си на ход. Румен Русев. От Русе? От Русе, безспорно. Може би в предното предаване не споменах, че преди доста години в младостта си и аз като вас съм пял в хор. Само, че това е хора на света, родина, който е бил. Аз не съм бил част от него тогава, но... Все пак, това е, да кажем, към визитната ми картичка. С кого се занимаваш? Как минава свободното ти време? Интересувах се така от футбола в световен мащаб, от музиката, класическата особено и така. Много ти благодаря, Румба, и на теб пожелавам днешната игра много забава, преди всичко, и нека тя да е успешна и да се срещне в трети кръг, където вече беше. Амин. Скъпи играчи, време е да разберем кой ще получи правото да отвори днешната игра. Кой български писател е авторът на разказа Пожътва? Веси. Йордан Йовков. Това е грешен отговор, Веси. Втори, трети, четвърти шанс. Разказа Пожътва. Румба. Ами кът не е Йовков, ще е Елен Пелин. Ми точно той е. И Румен получава правото да стартира днешната игра. Скъпи играчи, посрещнете сферите на познание за първи кръг. Океани и морета. Драма. Малки, големи. Румене, интересни сфери, нали? Коя ще е първата и за колко точки? Драма 40, в дълбокото. Добре. Ето го и въпросът за 40 точки в драма. Кой
е композиторът на операта Вилхелм Тел? Румене. Русини. А посмети за Румен 40 точки в зелената банка. Кой е композиторът на операта Вилхелм Тел, създадена по едноимената драма на Фридрих Шилер? Точно така, Джоакино Русини. Италианският композитор е автор на 39 опери, голяма част от които са комични, като Севилския бръснар. Драматичната Вилхелм Тел всъщност е последната му опера. И нейната премиера се състои през 1829 година в Париж. И тогава не става особено популярна, но днес тя е считана за една от най-изящните му творби. И така, Румба, след Вилхелм Тел на къде? Продължаваме нагоре в темата Драма за 20. Ето го и въпрос. Кой древногръцки поет и драматург е автор на пиесите Медея и Вакханки? Древногръцки... А, Румене. Дали не е Есхил? Не е Есхил, благодаря ти. Втори, трети, четвърти шанс. Така, автора на Медея. Веси. Софокъл не? Да, не е Софокъл. Трети, четвърти шанс. Благо. Агамемнон. Агамемнон. Не е бил поет и драматург. Веско, всичко е в твоя ръце. Пас, не мога да се. Добре, ще помогна. Верният отговор тук е Еврипид. Той е определен като един от тримата най-големи майстори на древногръцката трагедия. Другите двама вече ги казахте. Есхил и Софокъл. Смята се, че Еврипид е автор на около 90 пиеси. Но от тях са запазени само 19, една от които е със спорно авторство. И така, продължаваме отново с Румен напред. Да видим какво се крие зад големите, пак за 40 точки. Добре, 40 точки в големи. Нещо голямо ще е. Коя птица има най-голям размах на крилете? Румене. Кондора. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Веско. Песоглавия турел. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Веси. Орел. Не е и орел, Веси. Благо, всичко е в ръце. Да кажем, прилепа. Чак толкова големи Чак прилепи толкова няма. Голем, не са. Четвърти грешен отговор. Тук верният отговор е странстващият албатрос. Има данни, че размахът на крилете достига до 3 метра и половина, а теглото до 12 кг. Странстващите албатроси прекарват по-голямата част от живота си в полет, като кацат само за да се хранят и да се размножават. Разстоянията, които изминават, са трудни за измерване и изчисления, но има данни, че маркирана птица е успяла да прелети 6000 км за 12 дни. Продължаваме отново с Румен напред. Нека сега да видим при малките как е 40 отново. Добре, следващия топ въпрос. Ето го и него. Малки за 40. Кой изпълнява главната роля на Фуршон в италианско-френския филм Малкият гмурец? А, тук ви хванах на тясно. Много. Добре, ще прибера тези 40 точки. А верният отговор тук е Луи Дю Финес. Големия френски актьор става световно известен чак на 49 години. До тогава той участва в повече от 50 филма, като статист или с малки епизодични роли. Едва с ролите си в Полицаят от Сен-Тропе на режисьора Жан Жиро, той се превръща в международна звезда. Румба, следващ избор, може би последната 40-ка. Абсолютно вярно. Ето е идея. Океани и морета 40, да. Потапяме се надълбоко, а въпросът звучи така. В коя островна държава в Индийския океан се намира древната скална крепост Сигирия? Веско. Шри-Ланка. Верен отговор, 40 точки са в синята банка. Сигирия или Лъвската скала е древна крепост, която е построена в края на 5 век върху монолитна скала, издигаща се на около 180 метра височина. Там са открити, между другото, руините от столицата на крал Кашапа I.
Поредица от галерии и стълбища, излизащи от устата на гигантски лъв, изграден от тухли и гипс, осигурява достъп до обекта, обявен от ЮНЕСКО за част от списъка на световното културно наследство. Веско, ти си на ход. Океани и морета за 20. Добре, махнахме то въпросите, сега почваме 20-ките. Океани и морета, ето го въпроса за 20. В кой проток се намират Диомидовите острови, между които минава граничната линия на смяна на датата? Търси проток. Веско. Аденския проток. Грешен отговор. Благодаря ти. Втори, трети, четвърти шанс. Добре, верният отговор тук е Беринговия проток. Той свързва Северния ледовит океан с Берингово море и Тихия океан. И минава между континентите Азия и Северна Америка. Кръстен е на датския мореплавател Витус Беринг, който е бил на морска служба в Русия и преминава през протока през 1728 година. Единият от Диомидовите острови принадлежи на Съединените щати, а другият на Русия. А ние продължаваме отново с Веско. Големи за 20. Големи за 20. Ми добре, ето го и въпросът за 20 в големи. Коя е режисьорката на филма Голямото нощно къпане? Румба? Бинка Желязкова не беше ли? Да, точно тя е. 20 точки в зелената банка. Голямото нощно къпане е създаден съвместно с нейния съпруг, сценариста Христо Ганев, с когото тя работи и по други филми, като например Басейна и А бяхме млади. Премиерата е през 1980 година, а сред изпълнителите на главните роли са Янина Кашева, Малгожата Браунек и Любен Чаталов. Румба, следващи избор. Малки за 20. Ето го и последния въпрос за 20 точки в първи кръг. Малки. Кой американски писател е авторът на романа Малката стопанка на голямата къща, Румене? Джек Лондон. Това е верният отговор и още 20 точки в Шампионската банка. Джек Лондон е известен като писател, но той е бил и журналист. Занимавал се и с земеделие. И като цяло е бил авантюрист. Дори е осъждан за скитничество. Неговото творчество е изключително разнообразно. От приключенски романи, научна фантастика, фентази до политически трактати. Румба, продължаваме степ напред. 40-ките и 20-ките приключиха. С десетки или с петици започваме? Не се оплаквам. Десятка драма. Добре, драма. Ето го въпрос за 10. Кой е режисьорът на филма Спасяването на редник Райан? Румене? Спилбърг. Верен отговор, още 10 точки в Шампионската банка. Стивън Спилбърг посвещава филма на баща си, който е бил радист и е летял във военно-въздушните сили по време на войната. Продукцията постига много сериозни финансови успехи и получава 5 награди Оскар, включително и тази за режисура на Спилбърг. А Румен избира следваща сфера. Големи за 10. Добре, айде да видим и големите как изглеждат за 10 точки. По североизточното крайбрежие на кой континент се намира големият бариерен риф? Веско. Австралия. Верен отговор. 10 точки в синята банка. Големият бариерен риф. Той притежава най-богатата колекция от коралови рифове в света. С над 400 вида корали и 1500 вида риби и 4000 вида мекотели. Едни от най-интересните видове за специалистите са морската крава и голямата зелена костенурка, които са застрашени от изчезване. Веско, след големия бариерен риф на къде? Близо сме до океаните и моретата, така че океани и морета за 10. Добре, ето го и въпроса за 10 при океаните и моретата. На брега на кое море се намира най-големия пакистански град Карачи? Благо. Червено море. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Карачи. Веско. Пром с бенгалско. Не е бенгалско. Добър опит. Трети, четвърти шанс. Весето и Руми. Румен. Да пробвам арабско, макар че мисля не е, ма.
Браво! Верен отговор, 10 точки съм зелената банка. Арабско море е верният отговор. Въпреки, че през 1959 година е взето решение столицата на Пакистан да бъде преместена и днес това е Исламабад. Карачи, който е разположен в непосредствена близост до делтата на река Инд, си остава най-големия град и главно пристанище на Пакистан. Румба, продължаваме степ напред. Ами малките за 10 точки. А ето го и последния въпрос за 10 тази игра. Кой австрийски композитор е автор на серенадата Малка нощна музика? Румене? Кой друг, ако не Моцарт? А как звучеше Малка нощна музика? И прочее. Браво, Румене! Малка нощна музика Моцарт, ти носи 10 точки. Останаха само петици, Румба. И сфери за затваряне. Коя ще е първата? Големи. Затваряме големите. Добре. Ето го и въпрос. Кой герой на Джонатан Суифт попада в страната на лилипутите? Румене. Ми Галивер. Бяко става на колегите. Ми разбира се. Галивер. 5 точки още в шампионската банка. Джонатан Суифт е определен като един от най-известните сатирици, писали проза на английски език. Най-популярен е именно с творбата си Пътешествията на Галивер, по която са създадени няколко филма и дори мюзикъл. Следваща сфера, Румба. Малки за 5. Добре, малки за 5. Ето го и въпрос. Какво е елечето на педе човек лакът брада? Благо? Шарено. Шарено. Шарено елеч. Добре дошъл в играта. 5 точки са в жълтата банка. Точно така. Какво е елечето на педе човек лакът брада според песничката от едноименната поредица? Така, Благо, ти си на ход. Следваща сфера за затваряне. Океани и морета за 5. Добре, затваряме и океаните и моретата. Само сферата. Само сферата. Ето го въпроса. Между Корейския полуостров и коя континентална азиатска държава се намира Жълто море? Веско. Китай. Веско изпревари всички и даде верен отговор. 5 точки са в синята банка. Китай е верен отговор. Името на Жълто море идва от пясъчните частици и от тинята, носени от вливащи се в него реки. Основно от Хуанхъ, чието име също се превежда като Жълта река. И поради това, че средната му дълбочина е едва 60-80 метра, то е изключително богато на риба и е дом на редица ендемични водни птици и безгръбначни. Жълто море. Я да видим какво се случва с края на първи кръг. Румен, нашия ден са шампион начало с 115 точки. Второто място е за Веско с 55 точки. Третото е за Благо с 5 точки. Веси още не се е записала. Едни 5 точки Веси още са в играта. Но къде ще отидат тези 5 точки, ще ни стане ясно веднага след нашите реклами. Така че останете с нас, ако искате да разберете. Ето ни веднага след рекламите. Точките са 5, а последната сфера е драма. Въпросът звучи така. В кой областен град се намира Родопския драматичен театър Николай Хайтов? Така, очаквам да чуя бутон. Веско. Смолен. Верен отговори, 5 точки летят към синята банка. Смоленският театър носи името на Николай Хайтов. Родопския драматичен театър е създаден през 1951 година. Първата поставена пиеса е Сватба от Мария Симова. През годините там са творили личности като Леон Даниел, като Вили Цанков, като Григора Зарян, като Любен Гройс, като Юлия Огнянова и много, много други. И така, за втори кръг поемат Румен, Веско и Благо. Веси, къде си изгуби, мила моя? Изгубих се. Случва се понякога, не се притеснявай. Благодаря ти още веднъж, че беше при нас. От мен хубава вечер и всичко най-добро. Благодаря. Успех на останалите.
Много съм развълнувана. Предаването беше на ниво, но аз емоцията си каза думата и просто прекалено много изчаквах да се уверя, че ще отговоря на въпросите, с което беше моя грешка. Нека и другите да опитат. Заслужава си. Уважаеми играчи, добре дошли във втори кръг на последния печели. Тъй като Румен е с най-висок резултат, той ще отвори играта. Преди Румен да направи своят избор, обаче какво трябва да направим ние? Отваряме широко портите и посрещаме сферите на познания за втори кръг. Маймуни, тенис, близнаци, европейски столици на културата. Румене? Нека започнем с европейските столици на културата за 80 точки. Много добре. Ето го и видеото за 80 точки в европейски столици на културата. Друга прекрасна сграда в града, наречена Зала на столетието, е била реставрирана в продължение на 10 години, пак по повод европейската столица. Преди това в нея се е помещавал филмовия център на града. Сега там пространството е отворено, с много светлина и притежава 20 000 експонати, главно полско съвременно изкуство от втората половина на миналия век и новото столетие. Румене, слушаме те. Бих заложил на Краков. Прекрасен град. Но това е грешен отговор. Втори, трети шанс, ето го въпрос. В кой полски град се намира залата на столетието, за която чухте в отказа? Благо, Веско? Варшава. Да, добра логика, но не във Варшава, така че всичко е в ръцете на Благо. Висла. Благодаря ти, грешен отговор. 80 точки летят към моята банка. Тук верният отговор, Румба, е... Вроцлав. Точно така. Вроцлав е верният отговор. Този полски град беше европейска столица на културата през 2016 година. Залата на столетието е открита през 1913 по повод 100 годишнината от битката при Лайпциг, известна и като битката на народите и спечелена от антифренската коалиция срещу Наполеон Бонапарт. Румба, следващ избор. Продължаваме с тенис за 50. Хайде. Добре, ето го видеото за 50 в тениса. Трябва да изтъкна един играч, който през изминалата година е подобрил играта си много повече от всеки друг тенисист. То това е Димитров. Много се радвам да видя това развитие у него. Винаги е бил класен играч и добър човек, но имаше и своите проблеми. Контузии, но най-вече липсата на самочувствие. Играе точно толкова добре, колкото и останалите. Носителят на 7 титли от големия шлем заяви, че Димитров е способен на още по-големи успехи. Коя тенис легенда чухте да говори за Григор Димитров в видеото? Не гледате тенис, май. Една от най-големите легенди в тениса. Тук верният отговор е Джон Макенро, един от великите тенисисти на 80-те години на миналия век. Заглавието на биографичната му книга «Не може да си сериозен» идва от емблематичната реплика на тенисиста, изречена към съдията Едуард Джеймс по време на матч на Уимбълдън. Не може да си сериозен. Румба, отново сме с теб. Поправителен с европейските столици за 50 точки. Европейски столици. Добре. Колеги, моля видео за 50. А медиите алармират, че градът значително изостава с подготовката заради лошите транспортни връзки, бюрокрацията, разногласията между организаторите и забавеното усвояване на отпуснатия бюджет. И все пак градът на камъните претърпял за кратко време безпрецедентна икономическа, социална и културна трансформация, очаква с оптимизъм 2019, защото има какво да покаже на света. Красота! За кой италиански град се разказва в видеото? Благо. Да кажем Пиза. Не видях никъде наклонена кула. Да, ама не е пък нещо. Добре, избор е твой. Грешен избор. Втори, трети шанс. Кой ли е този италиански град? Знам си. Веско. Може би Месина. Може би. Но не е. Така че, Румба, ти няма да рискуваш. Не се сещам, просто избягаме. Ме изглежда красиво, нали? Да. Феноменално. Добре, ще ти помогна. Също 50 точки. Тук верният отговор е Матера. Градът е построен сред скари и пещери, в които местните хора са живели до 50-те години на 20 век.
когато започват да се местят в по-модерни жилища. Мястото е използвано като декор за заснемането на редица филми, сред които Евангелието по Матея на Пиер Паоло Пазолини и Страстите Христови на Мел Гибсън. След Матера на къде? Пак ти си на ход. Връщаме се при тениса за 80 вече. 80 в тениса изглежда така. Когато дойде време за Купа Дейвис, съм най-щастлив, защото това е седмицата, в която всички сме заедно като отбор. Тренираме, забавляваме се, разпускаме заедно и това след това се принася и в личен план, когато ни започнат индивидуалните турнири, защото наистина се подготвяме страхотно. И последните няколко години има един много голям прогрес. Като съревнование между отборите на кои държави е създаден престижният турнир? Купа Дейвис. Румба? Англия, Шотландия, примерно. Не. Добър опит. Да, ти сам ще отговори. Не. Втори, трети шанс. Да, ама не. Купа Дейвис. Веско. Австралия и Съединените щати. Още един грешен отговор. Благо, ти си на ход. Ми няма предположение, признавам. Нямам отговор. Добре, ще ви помогна. Верният отговор тук е Щатите и Великобритания. Първият турнир се провежда през 1900-та година в Бостън и е спечелен от Щатите. Състезанието носи името на един от инициаторите за създаването му – Дуайт Дейвис, който осигурява и трофея за турнира. Днес това е най-голямото ежегодно състезание по отбори в тенис. А през изминалата година в него участваха отборите на 155 страни. Това е Купа Дейвис. От тениса на къде сега? При маймуните, близнаците или отново в европейските столици? Или оставаме в тениса? Близнаци за 80. Добре, ето го и следващия този въпрос. Колеги, моля видео. Близнаците Владигерови са показани съответно Любен с неговия цигулков лък, а композиторът Панчо с диригентска палка. Съвременниците им често не ги различавали и това пораждало множество комични случаи. Разказват, че големият режисьор Макс Райнхарт, за постановките на който във Виена и в Берлин Панчо Владигеров пишел театрална музика, искрено съжалявал, че близнаците не са актьори. В кой град са родени Панчо и Любен Владигерови? Промене. Цюрих. Цюрих е верен отговор и 80 точки летят към Зелената банка. Двамата братя се раждат през 1899 година в Швейцария. Панчо Владигеров е сред най-прочутите български композитори. Първият професор в Музикалната академия по пиано, композиция и камерна музика. А Любен е един от най-добрите ни цигулари на 20 век. И първият българин свирил в Моцартеума в Залцбург. Румене, продължаваме отново с теб напред. Да видим какво се крие за близнаци при 50-те точки. Моля видео, колеги, 50 в близнаци. Като състезателки, когато тренирахме заедно и когато се оформихме вече като завършени личности състезатели, в цялото това, как да кажа, начинът по който се отваряхме и се изразявахме, аз бях по-силната, по-бързата, по-рязката, по-напористата, тя беше по-лиричната. Така, отново Румен е на ход, слушаме те. Това са сестрите Дунавски от Русе. Не мога да ти дам тези 50 точки. Въпросът звучи така за втори, трети шанс. Какви са имената на състезателките по художествена гимнастика, които видяхте в откъса? Песко? Мария и Ана. Добър опит, грешен отговор. Благо, ти ще опиташ ли? Бих опитал, но нямам отговор. Така, Румен ви подсказа с фамилията, а имената на тези две близначки са Адриана и Камелия. Дунавски. Те са от златните момичета на Нешка Робева. До момента Адриана, все още единствената ни гимнастичка, с индивидуален олимпийски медал, след като спечели среброто в Сеул през 1988 година. През същата година тя става и абсолютна европейска шампионка.
Камелия пък е световна и европейска шампионка с българския ансамбъл. След приключване на състезателните си кариери, двете се изявяват и като успешни треньорки. Продължаваме напред отново с Румен. Маймуните за 80. Добре, тежък извор. Я да отворим това видео, колеги. Такъв е Банкси. Провокативен, но и с силно изявена гражданска позиция. Малцина биха отворили луксозен хотел на ивицата Газа, само за да привлекат вниманието на света към конфликта между Израел и Палестина. Малко са и тези, които биха си купили кораб, за да спасяват мигранти в Средиземно море. Е, само преди седмица той го направи и спаси десетки животи. Кой град е считан за родното място на Банкси? Изобразил в своя картина британския парламент с маймуни вместо депутати. Румба? Какво не остава, освен да предположа, че все пак е Лондон? Голям град. Или е, или не. Или е, или не. В случая не е. Така че втори, трети шанс за Веско и Блахо. Търсим родното място на Банкси. Веско. Манчестър. Прекрасен град. Но не е Манчестър. Благо. Ливърпул. Но още един прекрасен град, но не е Ливърпул. Не. Верният отговор е в Бристол. Има няколко предположения относно самоличността на анонимния творец. Но все още нито едно не е потвърдено. Бристол е считан за родния му град, тъй като там се появяват първите му произведения. Картината му Devolved Parliament е с размери 2,50 на 4,20 метра. И на нея вместо политици в парламента са изобразени шимпанзета. А през 2019-та тя беше продадена за над 12 милиона долара. Толкова за Банкси. Продължаваме напред с Румен. Европейски столици на културата 30. Да я затваряме тази сфера. Ето го и видеото. Знаем, Теодосий Спасов е един от специалните участници, Валя Балканска, кой друг обаче ще озари тази сцена, освен светлините. Да, всъщност ще бъдем тук заедно с 1000 граждани на Пловдив, с 200 кукерски участника, които идват от читалището в Карлово, с 12 гайдария, които са от VN Music, с интроквартет, които са на четвърто ниво горе и ще свидят с уникални лазерни арфи. Така, Благо, слушаме те. Ще заложа на годината, в която Пловдив бе Европейска столица на културата, 2019-та. 30 точки в жълтата банка. Браво, така звучи въпрос. През коя година град Пловдив беше Европейска столица на културата? Точно така, 2019-та. Той беше, между другото, заедно с града, за който стана въпрос по-рано. Матера. 20 години по-рано, през 1999-та, Пловдив стана и първият български град домакин на Европейския месец на културата. Сред участниците тогава бяха изпълнители като Горан Брегович, Металика и Апокалиптика. А Благо избира следваща сфера. Нека да видим близнаците за 30. Затваряме и тая сфера. Ето го и видим. Само сферата. Близнаци за 30, моля. Кой актьор изпълнява ролите, Румене? Апостол Караметев. Верен отговор, 30 точки в Зелената банка. Кой актьор изпълнява ролите на Радослав и Радосвет в филма Любимец 13? Разбира се, големия Апостол Караметев. Премиерата на култовата комедия е през 1958 година. А на кого е поверена главната женска роля? Генка Румене. Станчева. На Генка Станчева, точно така. Румба, следващ избор. Тениса, да затворим и него. Затваряме и сферата тенис. Предлагам. Ето го и видеото за 30 точки. Ами, това е, което знаех да правя. Това е, което работех. Работих всеки ден, по цял ден. И
Даже никога не съм си давала сметка, че ме ръководи някаква много силна мотивация или нещо такова. Просто съм си вършила работата. Коя знаменита треньорка по тенис видяхте в откъса, Румене? Юлия Берберян. Точно така, 30 точки отново в шампионската. Като състезателка, Юлия Берберян печели 31 държавни титли по тенис. Но, безспорно своята апогей, тя постига като треньор на своите дъщери, прочутите сестри Малеви. Поставили рекорди, които ще останат завинаги в историята на този спорт. След Юлия Берберян, Румене, ти остават два въпроса последни в сфера маймуни. За 50. 50 точки в маймуни изглежда така. Онези космати млекопитаещи симпатяги, които са се появили зад скалите на място на динозаврите, първо са били тъпи, после са поумнели, а сега отново затъпяват. Гилиам е известен с премеждията по време на снимките, които сякаш са създадени от собствения му черен хумор. Карал се е с продуценти, свършвали са бюджетите, удрял го е автобус и му е чупил гръбнака, проваляли са го наводнения. Колко са маймуните? Според заглавието на филма на Тери Гилиам от 1995 година. Веско. Нека кажем 7. Не са 7. Втори и трети шанс. Румени, благо. Колко са маймуните? Добре, Румен се отказва, благо. И ти ми подаряваш тези 50 точки. Да. Благодаря. Няма. А маймуните са 12. Тери Гилиам добива популярност като един от членовете на комедийната група Монти Пайтън. И е единственият американец в нея. И той създава анимациите за продукцията, но от време на време той се появява и като актьор. По-късно той започва да се изявява и като режисьор и създава култови филми, като Бразилия, Кралят на рибарите и 12 маймуни. А ситуацията в края на втори кръг е следната. Румен е начало с 255 точки, следвано от Веско на второ място с 60. 35 са банката на Благо. Едни 30 Благо още са в играта. Но къде ще отидат тези 30 точки, ще разберем веднага след нашите реклами. Останете с нас. Преди рекламите останаха 30 точки в сфера маймуни. Предлагам да изгледаме и последното видео за втори кръг. Колеги? Макаците са единствените маймуни в Европа и тъй като са защитени от закона, се чувстват безнаказани да правят най-различни пакости. Честа гледка е да ги видиш върху главите на туристите или увиснали от покрива на автобуса в очакване да получат нещо за хапване. Те са толкова ловки, че за секунди могат да отмъкнат чантата, шапката или очилата на някой посетител, който не внимава достатъчно. Кое е единственото място в Европа, обитавано от диви маймуни, Веско? Гибралтар. Тези 30 точки няма как да ти ги отнесат. Те влизат в твоята банка. Гибралтар е британска отвъдморска територия, която се намира между Европа и Африка. Популация от около 300 берберски макака обитава високата 426 метра гибралтарска скала. И така, ситуацията е следната. Румен и Веско продължават към трети кръг, а с Благо, за жалост, трябва да се разделим. Приятелю, какво стана? Всичко е точно. Добре. Забавлявах се. Беше много приятно. Имаше шанс е сега тези 30 точки да падна в твоята банка и ти да си на местото на Веско в трети кръг. Здраве да е, но няма лошо. Успехи на двамата, пожелавам, господа. На игра като на игра. Ние ти изпращаме с аплодисменти, Благо. Благодаря ти, че беше при нас. Има и още много поводи за радост. Много благодаря, господин Горанов. Хубава вечер. Всичко хубаво, най-хубаво на вас. Амин, дай Боже. Довиждане. Довиждане. Сега се чувствам много добре, много приятно да бъда тук си като сбъдната мечта. Приятна компания, приятен водещ, така че само позитивни емоции. Е, Веско, Румене, добре дошли в трети кръг. На пръв поглед, Веско, разликата е голяма във вашите банки. Но сега ти си в позиция да избираш сфери както за теб, така и за Румен. Да видим обаче какво ти е приготвил компютъра като сфери на познание за трети кръг. Три. Италианска музика. Вечер, подправки, риби
и Кариби. Да. Какво взимаш за себе си, защо и какво ще предложиш на Румен? Ами за мен бих взел подправки. Добре, добър ли си в кухнята? Ще разберем. Сега ще видим. Я да видим какво ще получи Румен. А Румен ще получи италианска музика. Ва бене! И той ще е доволен, нали? Се оплаква. Добре, да видим обаче първо какво ще предложи на Веско тази сфера подправки. Готов ли си? Готов съм. Сега сме аз ти и минутката, машината почива, знаеш. Минутката започва. Сега, с кое наименование са популярни в кулинарията? Листата на лавара. Да фина фест. Верен отговор. На коя българска реге група е песента 123 Иракли? Пас. От коя част на дървото се добива подправката канела? Кора. Верен отговор. А от кой род растения се добива шафрана? Пас. Кой певец включва в албума си Честно в очи песента Ванилия? Пас. От коя фолклорна област е песента Дилмано Дилберо? Родопи. Грешка, шопската. Към коя държава принадлежат Молукските острови, наричани и островите на подправките? Малайзия. Грешка, Индонезия. В кой черноморски град се намира музеят на Султа? Бургас. Грешка, Поморие. Като член на коя група става известна Виктория Бекъм? Верен отговор в последната секунда. Десети въпрос звучи така. С кое друго име е известна подправката Кирвис? Целина или Селари? Румене, три паса идват при теб. Готов? Готов съм, да. На коя българска реге група е песента 123 Иракли? Не си падам по регето. Групата се казва Меродия. От кой род растения се добива шафрана? Мензухар. Точно така, верен отговор. Кой певец включи в албума си Честно в очи песента Ванилия? Пак нямам отговор. Влади Ампов графа. Само 10 точки обратно в Зелената банка. Ами, Румене, не харесваш реге, а харесваш и италианска музика. О, да. Отваряме твоята сфера. И така, Румба, твоята първа минутка в италианска музика започва. Сега, кой фестивал за италианска песен се провежда ежегодно в театър Аристон? Сан Ремо трябва. Верен отговор. В кой град се намират оперният театър Ла Скала? Милано. Верен отговор. С кой италиански тенор Сара Брайтман изпълни песента Time to say goodbye? Андрея Бочели. Верен отговор. От коя опера на Белини е прочутата ария Каста Дива? Норма. Верен отговор. Кой италиански певец изпълнява песента L'Italiano? Тото Кутуньо. Верен отговор. Кой е композитор на музиката към филма Малена на Джузепе Торнаторе? Мориконе. Верен отговор. А как се превежда на български името на групата Рики е повери? Богати и бедни. Верен отговор. На кой прочут български бас е била съпруга певицата Мирела Френи? Георов. Верен отговор. А кой е композиторът на оперите Бохеми и Турандот? Пучини. Верен отговор. С коя американска певица Ерос Рамацоти записва песента Козе де ла Вита? Нещата от живота. Прощайте, италианска ли казахте? Американска. Американска. Става дума за Тина Търнър, Козе де ла Вита. Браво, разбираш от италианска музика. Случай. Веско, отново ти ще избираш сфери. Риби за мен, Кариби за Румен. Добре. Риби, Кариби. Веско, втората минутка в сфера Риби започва. Сега, кой се нарича и режисьор на българския филм Миграцията на Паламуда? Аз. Кой ирландски писател е автор на приказката Рибарят и неговата душа? Оскар Уайлд. Верен отговор. Кой зодиакален знак е преди рибите? Водолей. Верен отговор. Кол продукция на България с коя съседна държава е филма Рибена кост? Сърбия. Грешка. Румъния. Към кое семейство риби принадлежи чигата? Опас. Кой бивш уелски футболист изпълнява ролята на Марко във филма Парола риба меч? Пас. В кой град е роден авторът на приказка за рибаря и златната рибка Пушкин? Пас. Кой е режисьор на филмите Денят, в който рибата изплува и Зорба гъркът? Твоята минутка приключи. Осми въпрос, а тук отговор е Михалис
како Янис. Деветият въпрос звучи така. Като вокалист на коя група става известен Дерек Уилям Дик, популярен с прозвището Фиш. Той е солист на група Мерилиан. И последният десети въпрос. Кой е автор на книгата Да уловиш голямата риба и режисьор на филма Малхоланд Драйв? Става дума за Дейвид Линч. Четири паса отиват при Ромен. Кой е сценарист и режисьор на българския филм Миграцията на Паламуда? Не знам. Става дума за Людмил Тодоров. Към кое семейство риби принадлежи чигата? Есетрови. Есетрови е верен отговор. Кой бивш уелски футболист изпълнява ролята на Марко във филма Парола Риба Меч? Няма дума. Става дума за Вини Джонс. И последния въпрос. В кой град е роден авторът на Приказка за рибаря и златната рибка Александър Пушкин? Изключих. В Москва. Така, Румба, отваряме ли сфера Кариби? Да пробваме. И така, твоята втора минутка, Румене, започва сега. В коя държава е родена певицата Риана? Ямайка. Грешка, Барбадос. Кой наследява Фидел Кастро като лидер на Куба? Пас. На коя карибска държава е столица Порто-Пренс? Хаити. Верен отговор. А кой е официалният език в Доминиканската република? Испански. Правилно. Верен отговор. Кой китарист играе ролята на бащата на Джак Спароу в Карибски пирати в Непознати води? Пас. Коя е столицата на Бахамските острови? Пас. В коя държава умира ямайският музикант Боб Марли? Штатите трябва. Верен отговор. Откъде е Чико според едноимената песен на Лейвано? Порто-Рико. Верен отговор. Отвъд морски територии на коя държава са Гваделупа и Мартиника? Пас. Прозвището на кой ямайски спринтьор е Светкавицата? Юсейн Болт. Верен отговор. Кой наследява Фидел Кастро като лидер на Куба? Пас. Кой китарист играе ролята на бащата на Джак Спаро в Карибски пирати и Непознати води? Пас. Пасове. Добре, четири на брой отиват при Веско. Готов? Готов. Кой китарист играе ролята на бащата на Джак Спаро в Карибски пирати в Непознати води? Неговото име е Кит Ричардс. Коя е столицата на Бахамските острови? Не мога да сетя. Това е Насау. Отвъд морски територии на коя държава са Гваделупе и Мартиника? Франция. Франция е верен отговор. Кой наследява Фидел Кастро? Рау Кастро. Верен отговор! 20 точки обратно в синята банка. Веско, 20 на 355, но пък не игра като не игра. Не игра като не игра. Какво избираш? Нека да изберем вечерта за мен и 3 за Румен. Добре. Така, Веско, дойде време за последната минутка в днешната игра. А минутката започва сега. Цитат от коя песен е стиха? Добър вечер, приятелю млад. Добре дошъл в България. Моя страна, моя песен? България. Грешка. Една българска роза се казва песента. На коя дата е бъдни вечер? 24 декември. Верен отговор. А в една прохладна вечер през кой месец започва действието в романа Подигото? Юли. Грешка. През май. Един от първите хитове на коя наша певица е песента Събота вечер? Сива Кацарова. Грешка. Дали ли Иванова? Коя актриса печели Оскар за участието си във филма Познай кой ще дойде на вечеря? Пас. Биографичната книга за коя наша актриса е озаглавена Добър вечер, столетие мое. Стоянка Мутафова. Верен отговор. А кой американски писател е авторът на романа Вечер в Византия? Пас. Коя певица изпълнява главната роля във филма Лора от сутрин до вечер? Пас. Паса беше след бипа, така че трябва да дам отговор на този въпрос. А тази певица, която изпълнява главната роля във филма Лора от сутрин до вечер, е Миленита или Милена Николова. Девети въпрос. От коя фолклорна област е песента Вечеряй Радо? От Родопската. И десети въпрос. Кой е композиторът на операта Сицилианска вечерня? Джузепе Верди. Два паса отиват при Румен. Готов? Коя актриса спечели Оскар за участието си във филма Познай кой ще дойде на вечеря? Върти ми се Катрин Хепбърн. Точно тя е верен отговор. Кой американски писател е авторът на романа Вечер в Византия? Еруин Шо. Еруин Шо. Верен отговор. Отваряме сфера 3, Румене. И така, твоята последна минутка, Румене, започва сега. Кой е авторът на пиеста Три сестри? Чехов. Верен отговор. Коя е най-голямата от трите сестри Малееви?
пас. Спортно прозвище на отборите от коя държава е Трекронур, трите корони? Швеция. Верен отговор. Филмите на Кшиштоф Кешловски от поредицата Три цвята са синьо, бяло и... червен. Верен отговор. Кой фолклорен юнак спасява три синджира роби според популярната приказка? Крали Марко. Верен отговор. А коя певица работила с група Старт е била част и от трио Обектив? Пас. В музея Конде в коя държава се съхранява картината на Рафаел от Трите грации? Пас. На кого според библейската история поднасят дарове тримата влъхви? Исус. Верен отговор. Едно от емблематичните места на кой български град е площад Тройката? Бургас, мисля. Верен отговор. Кой френски писател, автор на книгата «Любовта трае 3 години»? Бек Беде. Точно то е, но малко след бипа. Така че три паса отиват при Веско. Готов ли си? Да. Коя е най-голямата от трите сестри Малеев? Магдалена. Грешка, Мануела. Коя певица, работила с група Старт, е била част и от трио Обектив? Не знам. Казва се Мими Иванова. И последния въпрос. В музея Конде, в коя държава се съхранява картината на Рафаело Трите грации? Италия. Грешка. Франция. Ах, Веско. Между другото игра добре. Просто нямаше късмет с избора на сферите. Но Румен показва класа. Така че може да го поздравим с втората му победа. Честита победа. Нищо не е било случайно. Всичко най-добро. Веско, аз ти изпращам с аплодисменти. Пожелавам ти много поводи за усмивки. Всичко добро, хубава вечер. Спомена, който се съхрани от предаването, е наистина много приятен за мен, защото не съм участвал преди в такъв тип формати, но наистина е много интересно и бих посъветвал всеки, който би имал желанието, да не се притеснява, да се запише, защото наистина изживяването е страхотно и положителните емоции са изключително много. Как си, Ромене? Все по-добре. Все по-добре. Вървиш към трета победа? Да излиза. Та излиза, нали? Да. На следващия епизод отново Зелената банка ще те очаква, за да продължим напред. Благодаря. Колко далеч ще ме заведеш, благодаря. Само теб зависи. А сега е време за празнуване. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. За да си осигурите прекрасен завършек на вечерта, останете с програмата на Българската национална телевизия. Но първо се осведомете за най-важните събития от днес с емисията По света и у нас, която започва след секунди. Желая ви хубава вечер и до нови срещи.